Здравейте и добре дошли! В това видео ще споделя с вас 5 ключови стъпки, които ще ви помогнат да изградите успешен Instagram профил. Ако искате да привлечете повече последователи и да създадете професионално присъствие, това видео е за вас. Нека започваме! Много хора създават Instagram профили, но срещат трудности с ангажираността, видимостта и общия растеж. Възможно е да публикувате често, но да не получавате очакваните резултати. Проблемът често не е в съдържанието, а в структурата на профила. Днес ще научите как да изградите профил, който ангажира и вдъхновява вашата аудитория. Първата стъпка е вашата биография. Тя е като визитната картичка на вашия профил. Тук трябва ясно да покажете кой сте, какво предлагате и каква е вашата стойност. Ето няколко съвета. Напишете кратко и ясно описание. Например, маркетинг експерт, помагам на малкия бизнес да расте. Включете Call to Action, като кликни на линка, за да научиш повече. Използвайте емоджита, за да направите текста по-лесно четим. Тази малка промяна може да направи профила ви много по-привлекателен. Highlights или акцентите в профила ви са като мини-галерии, които помагат на новите посетители да разберат повече за вас. Ето какво можете да включите. За мен – кратко представяне. Услуги – какво предлагате. Отзиви, мнения на доволни клиенти. Оферти, текущи промоции или специални предложения. Не забравяйте да добавите красиви корици, които поддържат визуалния стил на профила ви. Вашият визуален стил е това, което задържа вниманието на хората. Поддържането на консистентност показва професионализъм и ангажираност. Ето как да го направите. Изберете цветова палитра, която отговаря на вашия бранд. Използвайте същия шрифт за всички дизайни. Инструменти като Canva могат да ви помогнат да създавате визуално привлекателно съдържание. Консистентният стил ще направи профила ви разпознаваем и ще привлича повече хора. Съдържанието е това, което вдъхновява хората да ви последват и да взаимодействат с вас. Ето формулата за успешни публикации. Смесете образователно, развлекателно и промоционално съдържание. Използвайте ангажиращи надписи с въпроси или призиви за действие, като коя идея ви харесва най-много? Публикувайте в оптимални часове, когато аудиторията ви е активна. Ангажиращото съдържание е основата на успешен Instagram профил. Последната стъпка е анализът на вашия напредък. Instagram Insights предоставя ценна информация за това какво работи и какво може да се подобри. Ето какво да следите. Reach – достигане и Impressions – показвания. Кои публикации получават най-много ангажираност? Какво време е най-добро за публикуване? Като използвате тези данни, ще можете да оптимизирате стратегията си и да растете по-бързо. И това бяха 5 ключови стъпки за успешен Instagram профил. Оптимизирайте биографията, създайте интересни хайлайтс, поддържайте визуална консистентност, създавайте ангажиращо съдържание и анализирайте резултатите си. Ако това видео ви е било полезно, натиснете бутона за абонамент и активирайте камбанката, за да не пропуснете следващите ми съвети. Оставете коментар с любимата си стъпка или споделете с мен какво искате да научите в бъдещите видеа. До скоро!